Здравейте отново, уважаеми зрители на B1B Action TV. Връщаме се в зал Владислав на комплекс Черноморе в Варна, където ще проследим и второто по време на първата среща от 11-я кръг на редовния сезон в Националната лига по футзал между отборите на Черноморемания, които са символични домакини в този двобой с оранжево и черни екипи срещу състава на Варна Сити. След първите 20 минути 5 на 2 за маняците ще припомни как се разви резултата за тези от вас, които по-късно се включили в нашия ефир. Чувате и първия серийски сигнал за втората част. Радев откри за маняците още в четвърта минута. В ответната атака Стратиев успя да изравни. Марко Костич отново изведе Черноморемания напред. 2 на 1. Айдън Ариф възстанови равенството за 2 на 2 и последваха 3 безответни попадения на играчите в оранжево. Джамбазов, Костич отново и капитана Пламен Стойков, за да се стигне до тази убедителна предина. Така че да видим сега дали второто поражение ще бъде толкова резултатно. Първи удар и гол на Пламен Стойков още от съблекалната, бих казал. Нямаше добра видимост вратаря Илиян Илиев. 6 на 2 за Черноморемания. Ударно начало. Явно вторите в подреждането със сигурност ще искат да стигнат до убедителна победа. Успехът отново ще остане мираж за Варна Сити, които сега ще започнат от центъра още в тази 10-та секунда. Ето и кои започват за двата отбора. За Черноморемания на вратата Господинов с номер 20. Разбрахте вече капитана Пламен Стойков 17. Марко Костич 8. Дима Жилчук номер 4. И Тодор Тошев с номер 16. Така е определил сръбския специалист Милош Тодорович. За Варна Сити Илиян Илиев на вратата с номер 1. Цветомир Димитров с номер 2. Петър Петров 15. Валентин Василев 16. И Дамян Стоянов с номер 4. Това пък е решил наставника на шампионите от Варна Сити. Димитър Кръстев сега възможност за Дима Жилчук и добра намеса на Илиян Илиев предотврати сигурен гол. Аз съм Красимир Николов, а до мен отново е нашия гост-коментатор Симеон Христов. Така доста отново бурно начало, гол от съблекалните. Ами да, това е според мен супер, че видяхме още с началото на втората част попадение. За мен е по-скоро не е окей, че той е, въпреки че да не си помисли някой, че съм против отбора на Черноморемания, но по-скоро от гледна точка на интригата, според мен, както и ти каза, с този 6-ти гол до голяма степен, като въпреки това ще направя да видим само този удар, ще направя една вметка, че аз лично съм наблюдавал и то не рядко срещи, в които отбори са успяли да направят обрат, след като изостава с 4 попадения, но наистина с оглед на да, много силно вика Марко Костич 2, да го видим кой ще е това 2 заучено. Ами, като и ти е добре, само че прекалено бавно се случиха нещата. С оглед на моментните възможности на двата отбора и състоянието, в което се намират, наистина по-скоро ще е някакво чудо отборът на Варна Сити да стигне до поне до изравняване. Сега да видим една добра тяхна атака. Диан Стоянов по десния фланг и много бързо се групираха в отбрана оранжевите. Не им оставиха шанс. Виждам, че Бойко Косев е долу с така ръководните органи на Варна Сити. Явно бистра тактиката. Може би сега също ще да също може да даде някакъв съвет. Да видим сега. Имаше някакъв Милош Тодорович нещо. Оспорва съди на тази среща да повторя с Стоян Димитров и Красимир Николов. Делегат на Българския футболен съюз. Узнаваме съвет е Пламен Хаджийски. Този път не виждам някаква тайна кореспонденция между него и колегата Христов. По-спокойно. Доктор Ташев, разбира се. Вижда също доктор Ташев, който така също ще пътува за Малта с националите по футзал. Интересно решение. Ще имам възможност следващия двобой Боги Марев, ако остане време да го попитам така, за подбора, който е направил с представители на 6-те тима от Националната лига по футзал. Надявам се да не е от рубриката да всеки го понещо. Просто е видял. Сега Пламен Стойков добри технически възможности показва тук. Не че в другите мачове не сме ги наблюдавали. Към Дима Жилчук отново се опита да направят двойно подаване двамата, но Василев там се засуети с топката и я загуби.
Въпреки че Вореца 6 на 2, виждаме, че максималист Милош Тодорович постоянно иска да се изпълняват неговите указания. Сега Дима Желчук се разписва за втори път в тази 23-та минута и прави резултата 7 на 2. Наистина вървим към най-резултатния двубой от началото на първенството. И то с лекота. Така, доста тягостна е обстановката в състава на Варна Сити. Сега с така, цел да направят и обрат. Бунга Родаме с номер 19 в сино се появява на терена. Много добра комбинация. Дима Желчук, този път в ролята на асистент. Но Тошев не се усети да тръгне малко по-рано. Ако продължава с тези темпове, може да се стигне и до двуцифрено така число в вратата на Илиян Илиев, което няма да бъде никак добре и за него, и за целия отбор, разбира се. Още повече пък за наставника Димитър Кръстев, който все още е седнал. Но се надявам скоро време. Възможност сега за изстрел и добра намеса на Господинов. Стабилен е, много стабилен. Затова виждам, че Станислав Иванов е единствен, който е като закотвен на пейката. А след нашето споменаване, съпругата му обеща, че следващия път наистина ще едем топла питка. С традиционния за тяхното семейство домашен мармалад от кактуси. Хубаво е да споменем, че тъй като току-що в залата влезе и който се присъедини към скамейката на своя отбор капитана Десислав Димитров, доста кадрови проблеми има Димитър Кръстев, освен Десо Димитров, който днес не може да участва в двубоя. Също така липсва и Николай Иванов. Това са все играчи, които са много важни за отбора на Варна Сити и наистина може би днес така ставаме свидетели на фактически на това, че Варна Сити май ще предаде титлата на страната след две страхотни години, в които отбора стана шампион. О, много хубав удар на Петър Петров и още по-добро спасяване на Добрин Господинов. Няколко наистина много качествени намеси на Добромир Господинов днес виждаме. И като казвам Добрин Господинов и става дума за вратар, наистина лично на мен може би най-интересно ще ми бъде кои двама ще бъдат вратарите, които ще избере Боги Марев за предстоящите контроли и квалификации, които не... Да, може и трима, разбира се, че може. Даже наредбата, която УЕФА и правилата, които УЕФА позволяват, няма никакъв проблем да бъдат трима вратарите и 12 полеви играчите, така че дори трима отново смятам, че ще му е доста трудно с условността, която имаме, че аз лично не знам в какво стояние. Доколкото чух, Исмет Хаджиев има щупен пръст. Дано наистина нещата са окей, той да бъде в състояние също да бъде избор за националния селекционер. Ще го видим още следващия матч, всъщност, дали всичко е окей. Така че, наистина, днес май ще станем свидетели на това, че Варна Сити ще сдаде, така да кажем, титлата и България ще има нов шампион. Да, наистина, това беше важно уточнение, че освен 12-те поливи може да има и трима вратарите, тъй като конкуренцията, такава поне в 6-те отбора, всеки има много доказани играчи на този пост. Доста труден ще бъде избора на тренерския щаб. Надявам се да бъде най-добрия. Доколкото до Исмет Хаджиев, след края на предишния кръг имам възможност да разговарям с него. Каза, че ще бъде на 100% готов за квалификациите. Така че може да разчитаме, че той ще бъде един от тримата, които благодарение на големия си опит най-вероятно ще попадна в националния отбор. Но освен двамата Домамир Господинов и Станислав Иванов, на също и Илиян Илиев. Да, на Левски също стабилни, на УНСС. Може би единствено Русе, така, като че ли
сметка, но конкуренцията поне на този пост се радваме, че е доста, доста голяма. Видяхме, че вече и част от отборите на играчите на Черно море са тук. Виждам, че и на УНСС част от тях са в залата. Така че със сигурност доста по-раничко и явно подхожда доста професионално и столичният тим. Така по-успокоиха малко темпото след двете бързи попадения в началото. Играчите в оранжево. Сега отново Жълчук, който наистина поизраства така, поне в очите ми, след асистенциите, които прави и помагането на отбора в защитен план. Сега отново Дима Жълчук. Ми казал, че е помадрял леко. Отново Джамбазов. Помадрял е, без да искам да бъда абсолютно категоричен, помадрял е, тъй като няма интрига в боя. Той е от играчите, които прекалено много изгарят в напечени ситуации, което въобще не е добре за неговите съотборници отбора. Но така че след като вой с 7 на 2 изглежда помадрял, ще го видим в решителните двобои. Във връзка с това, което говорихме и с теб, аз мисля, че сега е добър момент отново да повторя, че изключително лично аз съм така и ми удовлетворен и ми харесва начина, по който тази година е структуриран шампионата. Аз винаги съм твърдял, че по-малкия брой, но качествени отбори е много по-добре, отколкото масовостта. Да, не знам кое е нарушението. Мисля, че трябва да е трето за отбора на Варна Сити. По-малкото отбори и тяхното качество и това, че се завъртят 4 пъти помежду си, на практика лично според мен доста покачва нивото на състезателите и това, че се играят всички срещи са оспорвани, е много полезно за футзала и за неговото развитие, за което още веднъж поздравявам организаторите на шампионата и хората, които стоят за този проект. И разбира се, и друг път съм имал повод да го кажа, много силно се надявам повече млади момчета така да се грабнат и да се запалят по футзал и започнат да се учат на футзал, защото смятам, че без малко си вкара автогол Петър Петров. Смятам, че към този момент спорта върви напред. Така, тук е момента, разбрах така, в предварителния разговор, че имаше новина, която може да съобщиш, и то е доста важна. Не знам, за шампионството ли в плажен футбол имаш предвид? Щях да кажа една, бих казал шега, но да, отборът на МФК Спартак получи официално документацията за тази годишните регламенти, участие и правила в шампионската лига в плажен футбол. Нашия шампион, МФК Спартак, благодарение на много силното си представяне в последните години и коефициента, който натрупа, не само е част от основния кръг на турнира, тъй като има и предварителен. За хората, които не знаят, турнира е страшно мащабен. Над 60 мъжки отбора участват и около 20 женски, над 20. Спартак е в основния кръг на надпреварата и според това, което ни изпратиха като документация, вероятността, в зависимост от това какви отбори ще потвърдят участието си, на практика ние може би ще бъдем и във втора урна, което е един, бих казал, едно доста сериозно постижение. Въпреки че те първо ни предстои най-трудното, събирането на необходимите средства и осигуряването на бюджета по нашето пътуване, се надявам, че ще стигнем до реализиране на това и ще успеем да отидем в Португалия, където 10 дена
най-добрите отбори в Европа ще спорят за титлата на стария континент клубната. Им пожелавам му все сърце. И не само финансови, а и така, то първо там да започнем, не стъпка по стъпка. Но надявам се, ще ни информираш как върви в следващите кръгове. Тук е момента да спомена, уважаеми зрители на B1B Action TV, че заради предстоящите европейски квалификации в края на месеца от 29 януари до 1 февруари зала Конгреса на Дворец на културата и спорта ще има близо едномесечно прекъсване на шампионата. Нормално, следващия уикенд контролите с Малта и след това квалификациите. Сега точно по средата на това второ полувреме, след, както казахме вече, така, резултатното начало, отборът на Черноморе Мания предпочита да разиграва повече топката. Варна Сити, така виждате какво е настроението минорно. Димитър Кръстев дори не дава и указания. Само може би глътка въздух. Милош Тодорович, за разлика от него, отново чертая поредните схеми. Така че най-вероятно според мен така ще падне резултатността. Надявам се да ме опровергаят в последните 10 минути. Но с оглед на това, че Губец 2 на 7 така доста унили изглеждат играчите на Варна Сити. На другия полюс естествено са оранжевите, където така явно експериментират. Виждаме сега какви други. А в този момент така отбелязваме, че дори така започва и отоплението. Така отново получаваме подкрепата от Станислав Иванов. Аз лично наистина нямам търпение сега да попитам за този специалитет в десертните ястия, госпожа Иванова. Виждаме и целият щаб сега на УНСС. Вече тук е в залата. Казах ви веднага след този двобой. Черноморе срещу студентите от София. По същото време в Арена Русе. Домакините пък ще посрещнат състава на Левски, който утре в неделна ден от 13.30 също така ни очаква много интересен сблъсък между лидера Черноморе и сините. Наистина отново интересни моменти за любителите и почитателите на футзала. Както каза и Симеон Христов, много така удачен се оказа новия формат, за което трябва да благодарим и на ръководните фактори. Начало с нашия добър приятел Андрей Петров, който се надявам да видим тук в морската ни столица. Сега още една смяна извърши Димитър Кръстев. Много активен днес е Айдан Ариф с номер 9. По-голяма почивка пък е дарена на Радев и на Джамбазов, сега и на Младенов. Тошев е човека, който най-много като чили предстоя на терена. Все още не е записал време, името си сред голмайсторите. Костич. Не точно подаване. И сега след така като доста закъсне, явно поради служебни ангажименти, капитана на Варна Сити Деслав Димитров вече е на терена, което може би ще вдъхне и по-голяма увереност на неговите съотборници да стигнат поне до по-почетна загуба, тъй като 2 на 7 това, което стои на таблото, не е никак добре за тях. Продължават да разиграват спокойно след тази голяма преднина. Тръгна на самостоятелен пробив, избърка Естратиев. Жилчук, Стойков и Костич заедно с Тошев. Това представлява едната от четворките. Виждам как като един се отправиха към съблекалната сега играчите на УНСС. Наистина много корав отбор. Да видим какво е измислил сега ставника Иван Стоилов за сблъсъка с моряците. Преди малко видяхме Боги и Бойчо Мареви също така замислени преди двобоя. Така, виждам, че леко се увеличава и зрителски интерес. Така, явно втория матч
ще бъде наблюдаван повече. А пък, според мен, явно пък по-голямата част предпочитат да наблюдават на топло в ефира на B1B Action TV. Да, и когато има сериозен професионален коментар, излъчването, перфектен оператор, нищо не сме казали днес, човека, който мисля, че няма еквивалент в Източна Европа, и самото качество на продукцията, и аз бих предпочел да наблюдавам срещата уютно вкъщи, слушайки теб и себе си, така че, но все още това не може да стане. След това поредно лирично отклонение отново хвърляме поглед и към терена, където последните 6 минути, сега добра възможност на Петана Стойков, малко по-висока от необходимото се оказа тази топка, и можеше отново да стане опасно за Илиян Илиев, който наистина е като на стрелбище. Защитата не функционира по най-добрия начин. Видях на полувремето и треньора на вратарите в Варна Сити, Ивайло Маринов, също така да индивидуално занимание с Илиян Илиев. Надявам се да има ефект. Сега виждаме отново в предни позиции. Той много добре играе с крака, така че е напълно нормално при този негативен резултат за тях да го видим сега в ролята на полеви играч. Възможно сега празна е вратата на Варна Сити, но Джамбазов добре бе блокиран. Малко повече от 7 минути до края на тази среща. Мисля, че в сферата на фантастиката е да се случи някакъв обрат. Сега възможност за Варна Сити. Поредна добра намеса на Бромир Господинов. Ударът бе на Стоянов по земята, но внимаваше стража на маняците. Отново се изправи на крака Димитър Кръстев. Така леко е наклонен на ляв борт, има диферент. Не знам, може би това е подсказка да се атакува по лявото крило. Сега добър пас към Илиян Илиев, възможност да стреля той към своя колега. Отличен пас и Айдан Ариф връща едно попадение в тази 34-та минута. Така че резултата вече е 7 на 3. Така, според те, посети ли си вече влизането на капитана Димитров за Варна Сити? Ами, по-скоро мисля, че отбора на Черноморемания ще използвам още един от характерните журналистически изрази, намали оборотите. И този гол е плод на не чак толкова включването на Десо Димитров, колкото на това, че концентрацията не е на същото ниво в отбора на Мания. Те определено като че ли се свършиха работата за двобоя и наистина тези заключителни минути, въпреки че отбора на Варна Сити се старае да разиграва с пети полеви, т.е. с влизането на Елян предни позиции, не мисля, че може да се стигне до нещо повече от по-почетна загуба. Да, и аз съм на същото мнение. Сега поредна смяна. Има от двата отбора. Отново тук не се разбраха по най-добрия начин Петров и Василев. Попречиха си, бих казал, и загубиха владението на топката. Тук не се съсредоточена игра и на Младенов сега. Младенов, Тошев, Радев и Джамбазов са на терена за оранжевите, които въпреки, че също имат кадрови проблеми. Виждаме, че дори се усмихва Милош Тодорович. Така че би трябвало да е доволен. Като го знаем какви претенции има. Истина, я му са изпълнили всички негови указания, неговите възпитаници.
започна повече да владее по-често топката. Отбора на Варна Сити с включването на Илиян Илиев в предни позиции. Сега отново той е с топката. Успяха да ги изтласкат леко. Играчите на Черноморемания. И 5 минути преди края. Наистина доиграва се тази среща. Единствената въпросителна е при какъв резултат ще стигне до успеха отборът в оранжеви екипи. Увлече сега в соло в пробив Радев, топката му бе отнета. Също прави се и греши Петър Петров. Нарушение на правилата обаче на Джамбазов. Добре пресече сега това подаване играча с номер 9. С оглед на развитието на тази среща, нормално е Милош Тодорович да даде повече време за почивка на основното си трио. Стойков, Костич и Жилчук. Но сега пък има трудности с изнасянето. Преса от страна на Варна Сити. И в игра отново ще се завърне Диан Стоянов на място на Латин Жеков. Определено по-пасивен е днес играча с номер 4 в синьо. Но е доста по-силни мачове, но днес не спори на никой от някоите съотборници. Добре се намеси там Илиян Илиев и успя да спре поне атаката на опонента. Отново се включва предни позиции, получава топката вратаря Илиян Илиев. Тук може да бъде изненадан неприятно, доста рисково подаване на сантиметри от крака на Радев, който при опразената врата сигурност би огорчил още веднъж и още едно попадение връщат Варна Сити. Диан Стоянов е голмайстора, асистенция на Цветомир Димитров. Напълно спокоен е Милош Тодорович. Въпреки инкасирането на четвърти гол. 7 на 4 е резултата. Ако не се лъжа, в най-резултатният двубой от началото на сезона, мисля, че бяха обрязани 12 попадения. Тъй, че сега може и да бъде изравнен поне този рекорд. Съм напълно сигурен. Марко Костич. Добре тръгна, но не беше точно подаването. А виждаме, че наистина много модернизирано е техническия парк на съдиите от зона на съвет на Българския футболен съюз. Оставам на теб да кажеш какъв модел е. Мисля, че една конска сила, обаче захранването не е със сено. Явно е модерно сега с тези електрически тротинетки, така че чак в залата, може би познавайки нрава на... само да отбележим, че Варна Сити стигат до пети гол. Цветомир Димитров за протокола. Аз преди малко ти посочих, че според мен ще вземе тайм-аут, но може би сега ще го направи сръбския наставник на Черноморемания. Странно, Добромир Господинов получава гол, а Станислав Иванов е охилен до уши. Може би мислите само насочени към трапезата, която го очаква вкъщи. Не това, че съотборника му получава впадение, но в крайна сметка всеки си носи сам, както се казва, за поведението отговорност. Така че
Странно ми е, че е толкова усмихнат при положение, че получи 4 гола в рамките на около минута и половина неговия отбор. Да, наистина и аз съм учуден, но явно кулинарните чудеса на Служа Иванова вършат така доста интересни ефекти върху Станислав Иванов. Сега отново възможност за Варна Сити. Наистина едно отпускане, което така не вярвам да им изиграе лошо шега, тъй като има само 2 минути до края, но 3 поредни попадения в рамките само на около 4 минути допуснаха маняците. Така че 7 на 5, какво по-хубаво това? 12 попадения наблюдаваме. Рикошет сега, внимаваше Господинов. Именно за това в игра се появиха и така би казал първата тройка, Костич, Жилчук и Стойков, заедно с Младенов. Но прави чест, че отбора на Варна Сити така намери сили да стигне до... И сега удар на Марко Костич и през куп от тяла и играчи направи резултата 8 на 5. Не беше много силен, но отново, като че ли Илян Илиев така бе неприятно изненадан. Минута и 30 секунди до края. 8 на 5. Наистина един от, да не кажем, най-резултатните двобои от редовния сезон в Националната лига по футзал. Едно кратко резюме на този матч. Ами, абсолютно категорично за мен се получи интересен двобой. Най-малкото заради 13-те попадения, което видяхме. Някои от тях наистина много хубаво е след типично футзални комбинации. Отборът на Черноморе Мания напълно заслужено ще се поздрави с успеха. Определено в много по-голям процент от времето беше по-добрия на игралното поле. Повече търсеше победата и показа доста повече достоинства в атакуващ план с по-смислени комбинации, с по-добро владение на топката, с повече острота. Момчетата на Варна Сити се постараха и днес много, но ние всеки път за тях казваме почти едно и също, че на практика техният наставник към този момент разполага с по-скоро така леко лимитиран от към опции състав и можем да ги похвалим младите момчета за старанието, което полагат. Наистина, може би вече нещата отиват към това те да загубят и теоретична възможност да се борят за първите 4 места, но в крайна сметка може би ще видим и 9-ти гол. Да, 9-ти гол във вратата на Варна Сити, така че общо взето с две думи казано, резонен и заслужен успех за Черноморе Мания. Аз очаквам лично с интерес да чуя какво ще попиташ Димитър Кръстев за облеклото след матча. Да, наистина едва ли ще му е доточено този въпрос. Сега възможност и пропуск тук на Стратиев. Последни 20 секунди на тази среща вече мога да твърдя, че със сигурност това е най-резултатният двобой от началото на шампионата. 14 попадения, 7 през първото и 7 през второто, така равномерно разпределение. Наистина ще е интересно как ще коментира Димитър Кръстев, а също и Милош Тодорович. Едва ли ще се случи нещо в последните 10 секунди. Разиграват сега маняците. Костич, добър пас отново към Тошев и 10 на 5. Само за 30 секунди Тодор Тошев отбеляза 2 попадения. Три секунди до края. Така, малко странно да виждаме загрявка отново Станислав Иванов. Това бе всичко, уважаеми зрители. Отборът на Черноморе Мания надигра така в най-резултатния двобой от началото на шампионата. Става на Варна Сити с 10 на 5. А сега очаквам и така мненията на двамата треньори. До мен вече Милош Тодорович, честита победа, 10 на 5, най-резултатния матч. Доволен ли сте, освен от резултата и от играта? Па доволен съм. Пак е ово меч дошъл после една седмица, где сме малко по-бавно
pravili treniravke, jer sega ima dosta velika razlika u dani do sljedeći meč zbog nacionalni odbor. Tako da zadovoljen sam i igrom i rezultatom. Pobjeda je najbitnija, ako smo bih. Kako da očekujemo u Černu Manija sljed pauzata? Pa sljed pauzata očekujemo mnogo pobolja Manija. Če da viždamo da dovedemo kubavi futsalisti od Bulgarija, da napravimo pobolji kvalitet. Благодаря на Милош Тодорович. Сега очаквам и Димитър Кръстев тук при мен. Така наистина, честно прави на господин Кръстев, че въпреки загубата с 5 на 10, така поредна загуба за Варна Сити. Показахте характер, обаче борихте се до края. На моменти да, но много голяма част от матча играхме доста тактически неграмотно. Какво го отдава? Ами по-скоро на по-малко посещение на тренировките от играчите и съответно се вижда, че доста са се отпуснали. Като цяло опитваме се да градим игра, която е да е конкурентна на другите отбори, но не се получава. Предстои голяма пауза в шампионата, на какво ще акцентирате? Физическа подготовка. Друго? Това е. Благодаря на Димитър Кръстев. Пожелавам успех. Това бе всичко за сега от зала Владислав. Черноморе Мания, Варна Сити 10 на 5. След кратка пауза предстои вторият двубой от днешната програма между Черноморе и УНСС.